Vítran kralo kola, de kola, de le tučno zvače kola, de kola, de le. Ne mi bilo kola, de kola, de le tučno zvače kola, de kola, de le. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Днес е важен ден за град Русе и със сигурност и за България, тъй като днес открива младежка театрална сцена на територията на военен клуб Русе. До тук не е правен такъв експеримент в България, надяваме се, че той ще бъде максимално успешен. Шеф на тази младежка театрална сцена ще бъде Иглика Пеева, тя вече е назначена тук, т.е. днес е официалното откриване. И това нещо става под егидата на Министерството на отбраната. Тук присъства и съгражданина от град Русе, Красимир Каракачанов, министър. И днешно започна от депутата също от град Русе, Искрен Веселинов, който е също сред нас. Президента на Галин Григоров, който е областен управител на Русе. Искам, преди да започна нашето представление, което се нарича Поредай, да кажа една мисъл на Херодот. Народ, без минало няма бъдеще. Миналото, вие ще видите части от миналото тук, така както се е празнувал коледния празник в цяла България. Има 6 части това представление, което е кратко, няма да ви занимаваме с нещо дълго, но вие ще видите в 6-те етнографски области на България как се е посрещал коледния празник. Със сигурност много неща от това не знаете. Искам да ги да се представя, аз съм професор и доктор на изкуствознанието Александър Илиев и го казвам заради това, не за да кажа своите научни титли и звания, а за да кажа, че наистина ние дълго време сме копали, за да стигнем до това, което вие ще видите. Хората, които участват в това представление, това са младите членове на клуб Артистисимо, който наброява над 50 члена. Той съществува вече 9 години, тази година започва 9-та година, от 8 години. И той е създаден именно на тази сцена. И именно на тази сцена беше и първото му представление, което се наричаше Артистисимо. И с него се даде началото и на този клуб. Той е един от най-успешните клубове в България, с много международни, много национални награди за театрални постановки и ние работим от пантомима до мюзикъл. Разбирате, че всичко това тези деца го научават. Целта на това ново формирование е да се занимава с патриотичното и военното възпитание на нашите съграждани. Знаете, че отпадна редовната военна служба, което до някъде лично аз считам без ангажирано с нейното си за грешка. Но, подписвайки определени споразумения с Обединена Европа, ние оттеглихме наборната войска. Но според мен, това защитава и министъра, доколкото и на мен е известно, трябва да остане някаква форма от военно обучение, тъй като това прави от момчетата мъже, а от гражданите прави съзнателни хора, за които думата отечество означава нещо определено, а не просто една абстрактна думичка по устарелия речник на български език. Искам само да ви кажа, че времето, по което се развива, в което се развива тази приказка за вас, е преди, може би, 3 или 4 века, до там сте копали. Тогава е нямало мобилни телефони, моята задача е да ви приканя да намалите звука на мобилните си телефони или да ги изключите, за да не пречим на представлението. Пожелавам ви приятно гледане и добри води, дунавски води, за нашето ново формирование. Thank you.
Я отвори чимшир порти. Чимшир порти, стари врата. И прикали на трапези? На трапези ще стуретни. Где се яде мряна риба? Где се пие руево вино? Си попеем на весело, стари песни коледарски. Thank you.
сме. Као ти други превъркахме. Мети масло превъркахме. Мети масло превъркахме. Смилни китки изкривихме. Смилни китки изкривихме. И дойдохме среди нощи, среди нощи, полунощи, па се спряхме в равни твои. Па се спряхме в равни твои. Мода Бога Коледо!